Здравейте, това е втория епизод и ние сме в нашата хубава, прекрасна, красива мина. Стига. Много неща. Имитирам най-любимото. Въй. Мурата не въйкай. Айде, то скелет да му би. Да си направя малко тук. Айде, Кенчи, ще му биш ли? Не, зомби. Това нещо си взе толкова. Добре, аз си правя малко тук настройки. За да мога да си... Не, колко съм... Не, нищо. Чес. Shit, долу мазак. По-добре да гръмните с достоинство. Ето я мен. Ще умра. Кой пък има против? Айде. Само да питам, кой пък има против? Добре, първата кирка я взимам Михака да... това е тивито, значи аз я взимам. Не, аз скачвам горе, където съм пекал айрон. Добре. Дървовиците ми се порасна. Ой, бъгна ми са рейто. Добре, аз ще обирам редстоун. Имаме го в излишък тук в тая мина. Що? В смисъл как такава в излишък ми, бърто? Не ми трябва тук. Така бе, сестра. Михак, отиди в хубавата ни прекрасна, красива мина и ще ти дам една хубава, прекрасна, красива кирка. От айрон. Мисля, че вече малко прикляваш. От ирони. Този пак дано да не ми бутне в лавата. Аз ще спечеля тази битка. Но не и войната. Така ли бе? Аз мислех за друго. Айде, паяка си взе толкова души. Добре, хора, аз поемам тук на незнайно приключение. По-скоро тръгвам на там, където вие не сте сложили торчове. И се надявам да намеря... Аз съм на 11. Аз съм на 16-то. Ева, аз и пича съм. Намерих айрон. Ти си пи. Айрон не ми трябва ми диаманти. Добре, щом не го искаш. Няма нищо против. Ако имаме така голяма аудитория, нека да ни каже по-нататък с каква програма да снимаме. Аз знам една, но не съм сигурен дали ще бъде. Фрапса ли? Фрапс. Не знам, може ли да снимаме с него. Защото по-нататък може да снимаме И защо не сте ми казали, че имаме бон, който е там? Защото по-нататък може да снимаме Дота, нещо такова. Да. Нещо много не искаш. Да. Хора, горд съм да ви кажа, че вече имаме едно хляб. Само да го направя на хляб. Папа ми се караше за някакви глупости. Аз ще обирава всички неща. Телевизорче? Що не пуснеш някоя телевизия? И пусни на BTV, бе. Не. Ще погледаме новините, да се образуваме. Сега, в дневните новини. Вчера някаква известна личност се обърса газа с тоалетна хартия за пръв път, а не куприна. Аз съм с крънза. This has been very strange. Леле. Да, щупих едно граве, 50 граве отпадна. Ай се качил тук. Аз да ви кажа ли нещо хубаво? Вече съм на фул хъпа, защото съм с крънза и вместо да ви дам и на вас малко хляб, поизядох. Атентатор! Добре, усещам, че до тая лава има диаманти, само да видим на какво ниво сме.
Ибо, Радо, идвай тук малко да покопаме около лата. Господин телевизор се казва. Времето баре. Да знаеш, че можеш да паднеш в лава. Ай, хора, ви колко е. О май гад, аз бях е тук, идиот. Намерих айрон. Хора, ви у вас колко Аз е. и тук копая. Отивам до водата. Остава ключи. Чакай, сам да спрокопал това айрон, ще умрем. Всички ще измрем. Чакай, чиво бе? Ще говоря на неразбираем цигански. Пей гадинки. Ти копай около лавата. Андаве атентат. Ого, аз намерих тук. После... Заредил ли си печката с кол? До някъде. Оста сленда. Нали знаеш, че няма абсолютно никакъв кол? И защо има две кирки в честа айрон и вие не сте взели нито една? Аз съм взел мен. Ти как се пишеше, бе? Ти. Оф, чакай да се прикрие, че на острова ни има 300 скелети. В честа съм оставил. Шиит! Спомнер! На какво? Я знам, не видях. Умря ли? Как викаш се опишеш? Слена ТВ. Ето го! Имаме спалмър на зомбита. На зомби, ей! Аз ще ги трепя. Защото аз съм опит. Ето те. Пратих Чакай, ти. ако не тъпат се ето. Може да не си диктош, не? Може да не диктош на фък глас. Обаче защо няма чест? И защо? Слушай, така. Чакай, може. Добре, помните ли пътя? Помните ли? Дайте ми айрона, аз ще се кача догоре. Да го оставя в печката. Ого, тук няма нещо. Чухте ли, бе? Фърлите ми айрона, аз ще съм в ето ъгъл, да отида догоре да го оставя в печката. Това ли е всички айрон? Трябва да се кача горе след една минута да ще реснат всички и те ми деца в нас. Така че да се ставим и темите в честа. Не бих се качил горе. Ако видиш какво има за бога. Помощ! Тук е атентат! Идиот, че греда да ти ме крипа. Моя гад, Защо за бога има толкова Защото крипари? не сме усетили. Не сега ще усетя. И защо за бога ще рескат темите? Идиот! Куче! Умре, куче! Ей, умрях! Ти си пълен кретен. Бутнете го! О май гад, пак ти пък на тия крипа. Колко пълно прави. За какво е направен така този сервер, че да се рескат ти темите? Я снимай нещо. Екстрем. Става ти да го разправиш. Вил! Снимай нещо екстремно. Добре, що ми искате? Гледайте, това е скок с парашут в Майнкрафт. Опа, няма парашути. Абе, чакай, ба! Аз трябва да скоча в лавата. Екшън! Мамка му! Ей, жив съм, бе! Нещо екстремно. Да се покъпем в лава. Гледай, аз съм екстремен тип. И чакай малко да попълня. Добре, умрях. Добре, тък му свършихме втори епизод на нашето оцеляване. Бяхме, както ще ни е името, предложете ни имена. И дано да ви харесва нашата... бега за Бога. Чакай, сети Не. са. Телевизорът и другите. Шалте, това беше втори епизод на са... Мокни за Бога! Мокни, бе! Довиждане. Тук зрителите ще ме напсуват на някакъв клип, че само ви викам. Довиждане, това беше втори епизод.